Идвам в този дискорд чат с Танка. Свалям с напалаво с англичанка. Ако ме ядоснеш ставам тачанка. Ще застрелям баба ти с танка. Майка ти е гнусна султанка. Влизам тука да раздавам якорими. Да ти разпарчата сам на госпожата ти по български предмета и с тези рапърски умения неповторими. В гъза на баща ти за святка. А леля ти е една мръсна азиатка. Да ти е баен отто преебано. На майка му катерицата е разколебано. Знам, че не мога да рапирам, но мога доста яко да педрагирам. Ако ми се правиш на много по-добър от мен, ще изпратя Павчо помпата, дето анонимен в нета ще ти спре водомера. На циганката ти от съседния квартал и имам номера. Ще ми се молиш да не знаеш кво е помпа. Долната антилопа само на нас ще ни лапа. Шата фана и шата пребие в кома, шата вкарам. И парите ти шасфия като мръсно куче на земята, шата ритъм. Коце плитката и Павчо помпата ще повторят този ритъм. Милко Калайджи вади ми клюзи. Става от багажника и блъска между твоите бузи. Аз накрая се появявам като супермен униформен. Скачам из зъбки, махам гащите на антилопата и вкарвам лопатата. Знам, че съм голям гангстер, изобщо не питай. С нощи един мангал се опита да ми открадне БМВ-то. Той е шибандолен педераст, даже нямаше да го оправи църквето. Грабнах аз пистолета и го насочих към главата му. Той взе, че ми показа среден пръст на кръст. Казах си баси педала и взех, че аз го бръннах с кръст в лявата ръка. Да му еба и майката, изморих се от рапира, не спирай по тоя педераст киви.